Здравето е най-желаният късмет от новогодишната баница. Това поне показва допитване на сайта ни nova.bg. Какво още си пожелават българите за 2017 и каква е новата мода в писането на късмет? Иво Мира Пехливанова. Първите минути на 1 януари традицията повелява да изтеглим полижбата си за следващите 12 месеца. От годината очаквано повече от половината българи искат да им се падне здравето – 64%. Веднага след това се подрежда любовта с 10%, а челната тройка се допълва от късметите – пари и бебе, които се оказват еднакво желани – 7%. Как във времето се променя традицията на новогодишните пожелания, разказваме с Биляна Борисова. Брашно, вода и щипка сол. Така започва всяка новогодишна баница в дома на Леля Галка. Навиваме по часовниковата срока на кръг, за да се свива семейството около трапезата и дома. Паричка, дряново клонче, зърно боб и зърно царевица. В село Студено Буче късметите не се мислят. Прадедите са ги завещали преди десетилетия. Без паричка не може да бъде. Тя трябва да има паричка за късмет. Царевицата за берекет, защото от това добитъка се храни. С отдалечаването от селото традициите отстъпват пред пожеланията, написани на хартия. В мрежата можем да попаднем на всевъзможни късмети. От най-стандартните радост чакате голяма до по-екстравагантни, като ще имаш медийна изява лично с водещата гала. Поетът Константин Трендафилов обаче съветва да тестваме собственото си въображение. Хората определено ги мързи и обикновено много разчитат на клишетата. Тоест, нали, тази година булка, до година люлка и любими ми късмет, който е късмета, на който пише късмет, което е толкова тъпо. Правило номер едно според младия автор на книги е да не нагласяме поличбата за конкретен човек, за да не се окаже, че бабата ще чакат повече шестици, а малкото и внуче ще има повишение в службата. Най-важното от всичко обаче е да се забавляваме и докато пишем, и докато теглим късметите. Примерно, ако искаш да кажеш здраве, можеш да кажеш всеки път, когато кихнеш, ще си правиш селфи. Последния път аз написах късмет, който на мен ми се падна, който беше ще умреш. И от другата страна пише от кеф. Нали, не е нужно да е нещо, което да спечели Пулицър. Просто е достатъчно, че да те усмихне. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова.